малка нивичка, която е заобградена от някакви дървета, това беше място, което аз го мислих. А ти мислиш да заобиколим тая поляна, която е голямата, и там да пренощуваме тази вечер и да си направим. Саме боровинки. Не, защото не го обърна на другата страна. Това е много яка вода. Едва часът е 10. Искам да се найда по-рано. Няма цял ден, така че... Айде живо, момчето! Айде! Аре, стави, аре, стави, за водата да си вариме. Ментичка! О, е! О, е! Сега ще напива. Да наберем все пак да не... Това е дяло, бе! Ще има камъни, да? Аз точно съм на вид Калина да я гъста, че не ми е студент. Заслон направихме, огън направихме почти, ама храна няма. Нема бизнес, нема пари. Но часът е само 2:30, така че има време. Има време да хванем нещо. О. Побрежа. Излизам с мекичко. Не мога. Да. Да сура. Стана време за вечеря. И все пак. Боли така, боли. Оставаме тук, може да има някаква по-зака са. Това, тук връща. Сега ще правим чай. Преди да хванем някакво голямо такова. Ако беше със знак, ще е много добро. Не се пържи, бе, няма много.
Тя трябва хубаво за време. Калини, вкусно ли е? Бъди искам. Не, не е вкусно. Това е гадна мен. Много песък. Попрежи. Те къси краката, че съм главен. Корема ми не знам, ще умре. Има ли риба? Не. Бурвинки. Десерта. Я видим какво е тканчето. Мале. Бурвинки, малко са сивички имам. Да ви, да ви се вижда. Това е доста добре между другото. Добре бе, добре. Гляки сме се наредили като пашкули. Намираме се някъде в средата на нищото. До 10 часа всички вече бяхме откъртили, бяхме разтурили огъня. Ние изведнъж някъде към 1 часа чуе Христ се вихва и някакъв някаква просъница ги чух как тя да падат огън и да спад до него, защото има стотяко. И след 10 минути аз се събудих, защото се усетих, че и аз замръзвам. И Стоян се домъкна и той. След около 5 минути. Всички се наредихме около огъня и го зяпахме просто. Е така, се понатоплихме, аз Стоян влязахме вътре пак в та колива. Помочи Христо. Все още си се задумка и си мятат дървето две ра, като им стане студено. Аз се боих специално на тревата. Но си ме беше добре. Колко е, бе? 11 часа ли? Тя служени да им даст. Направо има някакъв монет. Да, да. Е, това, сега оправяме като на тук и ще... Не, това го изрежи, нямаме че. Сега се връщаме ръката и ще изследваме. Идеята е, излезваме на кладница. А това не е пукът отгоре. Как?